Хей, ти! Разбрали, че си имам официален мърч? Разгледай яките модели на drinkozavar.com. Линк в описанието. Мале, почват сериозните игри да се появяват на пазара. Направо портфелите ни ще плачат и ще се чудят къде са ни парите. Аз съм CrazyR, а това са топ 5 игри за месец октомври. На пето място слагам Metroid Dread. Започваме с една Switch игра. Не играя много конзолата на Nintendo, а трябва, защото има доста яки заглавия. Все още ми яд, че не съм изиграл все още Bayonetta 2 или Marvel Ultimate Alliance 3. Но Nintendo не правят сериозни намаления, поне в България. Но като идея, да не посочвам проблемите на компанията, а да се фокусираме върху Metroid Dread. Иконичният франчайз се завръща и то в оригиналния си вид, а именно 2D side-scroller. Metroid Dread е action-adventure заглавие и историята ще приключи главната сюжетна линия, която се развива около съдбите на Samus и създанията Metroid. Това е първата 2D Metroid игра от мисля, че близо 20 години, така че възрастните геймери сигурно изпитват голяма доза носталгия, докато гледат кадри на Metroid Dread. Изглежда фън, но надали ще си я взема, защото никога до сега не съм играл Metroid игра. Но ако решите да си закупите Metroid Dread, то тя излиза на 8 октомври, само на Nintendo Switch, но тогава излиза и новия Switch OLED модел. Продължаваме с Back 4 Blood. На практика това си е Left 4 Dead 3 и можеше да се каза по такъв начин, ако Valve не са стиснати заници и не държаха правата над името. Но смелите пичове от Turtle Rock си казаха за тез, ще се направим нов франчайз. Back 4 Blood е доста забавна FPS зомби игра, поне с такива впечатления от бетата останах, която се състоя преди няколко седмици. Има го чувството на Left 4 Dead, така че феновете ще заобичат и Back 4 Blood. Графиката е яка, гъмплея е забавен, персонажите са готини и повече си комуникират помежду си, а не са просто аватари. Сякаш има повече история, защото при Left 4 Dead и там имаш история, но всички играехме да пуцаме зомбита и да стигнем от точка А до точка Б. Убеден съм, че не можете да ми разкажете какво се случва с подробности цялата история на Left 4 Dead, т.е. да ми преразкажете, а не просто 4 индивида се борят за оцеляване. Няма лошо, не ви виня и аз не мога. Единственият минус, който имам с Back 4 Blood е имплементирането на карти, които ви дават различни бонуси в играта, но това е мое мнение. Просто не се кефа на такива неща в видеоигрите си. Затова не играя особено Paladins, но да не се разсейвам. Искрено се надявам Back 4 Blood да успее да задържи интереса на геймерите дълго време, защото се опасявам, че може бързо да омръзне, ако не предоставят периодично ново съдържание. Ако избия рибата, Адано Valve се изидат от яд, че не се възползват от Left 4 Dead IP-то. Иначе Back 4 Blood излиза за PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One и Xbox Series X/S на 12 октомври. На сребърната позиция слагам Demon Slayer The Hinokami Chronicles. Общото това е Demon Slayer играта и ще изживете отново първи сезон на анимето, както и събитието от филма с влака. Изглежда това да е играта за феновете на Demon Slayer. Преди няколко месеца Valhalla ми го пусна да го изгледам и доста ми хареса, така че съм супер ентусиазиран за това заглавие. Има годен арт дизайн, геймплея изглежда забавен, напомня ми на Naruto игрите преди доста години, не знам защо. Добрата новина е, че Demon Slayer The Hinokami Chronicles има Versus мод. Т.е. може да се трепете с приятели или напълно непознати чрез мултиплеер битки. Може да сформирате отбори по двама, като може да избирате от 18 бойци, включително и няколко персонажи от спин-оф анимето. Може да играете мултиплеер на една конзола или онлайн. Най-вероятно ще иска PlayStation Plus или Xbox Live Gold абонамент, ако това се чуете. Не знам за вас, но нямам търпение да коля демони с гигантската глава, така че дано може да се играе някоя част от историята и с него. Иначе Demon Slayer The Hinokami Chronicles излиза за PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X и S и Xbox One, а датата е 15 октомври. На сребърната позиция слагам Guardians of the Galaxy. За мен това е най-чаканото заглавие през октомври, но го слагам на второ място, защото златната позиция е едно от най-очакваните заглавия за цялата година. Guardians of the Galaxy има много да навакса след трагедията наречена Marvel's Avengers. Много геймари вече гледат съмнително всяка Marvel игра на Square Enix и разбираемо. И аз бих, но ме кефат супергеройски игри, кефат ме пазителите, харесвам Eidos Montreal като студио, така че имам добри надежди и очаквания, че ще си поправят имиджа малко Square Enix. В играта има интересни механики, като например редовно има диалози и трябва да взаимодействаш с различните членове на екипа и в зависимост от коментара или решението,
влияе на тяхното мнение за вас и спрямо това може да не изпълняват някои заповеди. Има и геймплей в космоса, така че ще управляваме май и култовия им кораб. Всеки пазител има различни специалности, като например Дракс е сякаш като танк, а Грут има хилинг способности, доколкото видях. Старлорд има различни елементал ефекти, като например може да замразява противниците си със своите пистолети. Няма как да имаме качествено Guardians of the Galaxy приключение без мега якия саундтрак. Опасявам се колко от тях са копирайт и ако правя поредица, колко ще страдам заради това и дали има опция да се мютват такива парчета, като има при други заглавия, а дано. О, има и Ultimate, който като се активира, пуска яко парче и всички пуцате здраво. Изглежда мега забавна игра, искрено се надявам да не е много повтаряща се и да има средно дълга история. И да няма ненужен гранд като при Avengers-ите. А без стискам палци да не ме разжироват Guardians of the Galaxy, която излиза за PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X и S и Xbox One и Switch на 26 октомври. Преди да ви представя най-очакваната игра, време за малко бонуси. Първият бонус е The Dark Pictures Anthology House of Ashes. Това е новата част от The Dark Pictures поредицата. Това са отделни хорор заглавия, които не са свързани особено, с изключение на разказвача, който е мега крипар, но ме кефи като разказва какво се случва. Изиграх първата, Man of Medan, получих ревю копия благодаря на Gaming Anime BG, така че надявам някой ден да се навия да си я взема, Little Hope, нали? Но идва ред на House of Ashes. Действието се развива по време на войната с Ирак, но не е някаква FPS игра, защото всичките гърмежи и взривове са събудили някакво мистично зло и тук почва хорора. Ако не сте запознати, тази поредица е създадена от Supermassive Games, които са отговорни за хитовата игра Until Dawn, така че ще знаете в какво се вкарате, каква игра ще играете. Ако решите да закупите House of Ashes на 22 октомври, като ще можете да избирате между версия за PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One и Xbox Series X/S. Втория бонус е Crysis Remastered Trilogy. Crysis се завръща с подобрено изживяване, поне това обещават от Crytek. Не знам как се е подобрили, първата игра на времето беше най-тежката игра и беше показател колко ти е мощен компа, но днешно време имаме доста здрави PC-та, така че надали ще има такъв проблем. Интересно ми е конзолите как ще се справят, особено предходното поколение. Иначе в Crysis играем като войник с супер костюм, който ни дава различни способности и трепем наред противници, някои човешки, други извънземни. Бих изиграл игрите, превъртях на времето двойката, пробвах първата, но компа би не издържа, а третата дори няма спомен дали съм ми е дал шанс. Ако се навия, може да пробвам подобрената версия, когато излезе на 15 октомври за PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X/S и Xbox One. И последният бонус е Alan Wake Remastered. Иконичният писател Alan Wake отново ще превземе екраните ни. Не е най-успешният проект на Remedy, но с годините все повече и повече фенове получава, които от много време желаят продължение. Мен лично ми хареса, не би казал, че е мега вау, но определено е интересно заглавие, което се заслужава да пробвате. В Alan Wake играем като писател, който губи своето креативно мислене и си взима почивка, но вместо да си отдъхне, Alan се бори срещу мрака с фенер, сигнални ракети, лампи и какви ли не още източници на светлина, както и огнестрелни оръжия. Интересен геймплей има, признавам, и жалко, че не се превърна в огромен успех, но Adrenal Remaster привлече повече внимание и Remedy да се навият да направят продължение или някакво общо заглавие с Control франчайза, защото Alan Wake се появи в хитовата игра преди няколко години. Иначе Alan Wake Remastered излиза на 5 октомври за PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X/S и Xbox One. И най-очакваната игра за месец октомври е Far Cry 6. Може би е една от най-очакваните заглавия за 2021 година. Някои са супер надъхани за новата Far Cry. Други им се тая, трети даже се дразнат, критикувайки я, че изглежда детска, много шарена и че на практика Far Cry 5. Лично аз все още не съм играл петицата, но от визуален аспект нищо общо. От към геймплей не може да критикуваме, защото това е Far Cry. Такава е била формулата от години насам, още преди петицата. Аз най-много съм надъхан за Джанкарло Еспозито или по-познат като Густаво Фринг от Breaking Bad. Ако не сте гледали сериала, горещо препоръчвам. Освен за Антон Кастио, нямам търпение да видя в действие Чоризо и останалите животни, които са негласни помощници при изпълняването на мисии. Според мен, ако се кефите на Just Cause, ще ви хареса и Far Cry 6. Гърмежи, експлози и естествено макарена оръжието.
Само се надявам да не е фрашкано с много безмислени неща, като страдат повечето яки игри на Ubisoft, но това си има своите плюсове и минуси. Вече ще можем да си избираме дали да играем с мъж или жена, като двамата се казват Дани. Ubisoft обявиха и мега яките DLC-та, които Far Cry 6 ще получи след излизането и на пазара. Като например, ще помагаме на Дани Трехо да си продава такотата, но най-вече ще имаме специални мисии, в които играем като иконичните злодеи от тройката, четворката и петицата. Без New Dawn, защото мнозина фенове на проектата смятат, че е огромно разочарование и слаб опит на компанията да спечели още пари след успеха на Far Cry 5. Иначе Far Cry 6 излиза на 7 октомври за PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One и Xbox Series X/S. Това са 5, макар и не точно, най-очаквани игри за месец октомври. Доста сериозни заглавия, така че имате добри предложения. Кое заглавие ви очаквате най-много? Може дори да не е някой от тази класация. Може би очаквате Age of Empires 4? Кой знае? Оставете коментар. Ще се радвам да оставите и лайк, да споделите това уникално видео с приятели и познати и ако сте нов, ще съм благодарен да се абонирате и да кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други от мен, CrazyR. До следващия път, чао!